Сещам се за една песен на рапъра Устата. Песента находчиво се казва «До Чикаго и в Бият». Самият рапър е завършил математическа гимназия, но после започнал да пее с Софи Маринова, вместо да стане инженер или архитект. Изпял редица песни за заредени сутиени и бомби и се появил в ролята на Хитлер на публична церемония, вместо някога да би построил Empire State Building в България, примерно. Никога не бих ви занимавала с личната история на някакъв рапър, ако тя не показва общия синдром, общата посока на културния абсурд у нас. Миналия ден една българка, която отдавна живее в Америка, сподели във Фейсбук, че когато синът ѝ за първи път посетил България, най-първо го завели в Бият. Това тежко чалга заведение явно е визитната картичка на София. Нещо като операта в Сидни, Миланската Ла Скала, Молен Руж в Париж и така нататък. Посещаваш София като турист и непременно те водят в Бият. По-гротескното от това, че изобщо съществува Бият, е, че нито един от посетителите на заведението не знае какво означава абревиатурата Бият и не иска и да знае. Миналото за българите никога не е струвало нищо. Ние обичаме да заличаваме миналото. Затова именно нямаме и бъдеще. Защото бъдещето изисква поколенчески натрупвания. Изисква изтънчен мисловен елит, който да възпитава и да притежава културни навици. Да въвежда вкус, а не оргии на чалгория. Ние нямаше и университет да имаме, ако не бяха даренията на Евлоги и Христо Георгиеви. Хем златни пари, хем мястото е дарено да се построи красивата сграда на ректората в София. Представете си, богатият търговец Евлоги Георгиев е помислил за следващите поколения. Огледайте се и вижте, днешните бизнесмени за какво мислят? За кокаин и жени, разбира се. Те не само, че не строят университети, но превръщат университетите в казина. Но да се върнем на Бият. Началото е, обърнете внимание, 1893 година, когато се учредява Бият. Всъщност абревиатурата означава Българско инженерно-архитектурно дружество. 45 инженери и архитекти се разписват под създаването на дружеството. На 26 септември 1926 година тези образовани люде започват строежа на бъдещата си сграда на улица Раковска. Сградата, днес позната единствено като чалгариница Бият, е построена с вноски и дарения на членовете на дружеството. По-късно сградата приютява още и отделните съюзи – Съюза на инженерите и Дружеството на българските архитекти. Годината е 1930. В началото на миналия век именно председателят на Бият и от името на организацията настоява да се изпълни завещанието на духовните благодетели Евлоги и Христо Георгиеви за основаване на първото българско висше техническо училище. С техните дарения вярно се построява ректората в София, но идеята им за техническо училище не се осъществява. Години наред Бият остро поставя въпроса пред Народното събрание за изоставането на техническото образование у нас в сравнение с други страни. Така, най-сетне през 1941 се основава първото висше техническо училище в България, което има два факултета – строително-архитектурен и машинно-технологически. Това е началото на архитектурата и инженерството у нас, скъпи слушатели на Деконструкция. През 1977 въпросният институт се преименува на така известния ВИАС – Висш институт по архитектура и строителство. Защо ви разказвам това ли? За да подчертая, че от над 100 годишната история на тази организация е останало именно това – Бият да се асоциира с бой на простакеси, безобразни чалга идиотки и нашмъркана мъжка публика с граничен интелект. Интересно е, кой безхаберник е позволил ресторанта в сградата на Бият да се превърне в чалгарийница, нещо абсолютно противоположно на едновековните усилия на поколения умни българи. Разказвам това и за да ви напомня, че трудът отдавна не е ценност у нас. Принципът на обогатяване е да се паразитира, а не да се произвежда. Хем се трупат пари, хем се обезценява нацията. Обезценява се и като производствени активи, и като креативен интелект.
Постепенно, но сигурно се превръщаме в една нация от посетители на Биат. Винаги съм възприемал мястото Биат за особена светиня. Споделя ми с огромна болка един машинен инженер. Светиня, която е абсолютно поругана днес. Въпросното ресторанче в Мазето беше любимото място на студенти и научни кадри от техническите вузове и институти. Днес то е символ на крайната простащина. Думите на този български инженер някак ме нараниха. Наистина ли нито виждаме, нито чуваме? И дори когато някой от най-новите български пиандурници, заразен с повсеместния порок, убие невинни деца на улицата, пак не виждаме и пак не чуваме.